Да ви припомня, че на 6 юли 2017 година това правителство одобри допълнителни разходи по бюджета на Министерството на икономиката за 2017 година в размер на 2 милиона и 400 хиляди лева за заплащане на дължимата държавна такса за предявяване на иск за отмяна пред Върховния касационен съд на основание член 47 от Закона за международно търговски арбитражи на арбитражно решение от 30 март 2017 година на арбитражния съд на Българската търговско-промишлена палата. Постановено по еди кой си номер към KG Maritime Shipping. Просто само на вашето внимание да го кажа. Така че ако някой сме искали редник Киро или редник Райан или който идея да пазиме, няма да заведеме тези дела. Благодаря ви.